че новото ни комеди шоу «Кво толкова?» вече обикаля България. Започваме с 21 февруари, Дупница, Плаза Бар и Динър. Повече информация за събитията може да видите на сайта bg-comedy.com. И сега по традиция естествено дигаме настроението. Един мъж само пиян на куче, разбирате ли? Едвам гледа нашия. Вече прибира се такъв къщи и с последни сили почва си бие главата във вратата. Жена му вика: кой? И той: скъпа, аз съм. Пак ли си пиян, олигофрен? Нема да те пусна. Моля те, бебчо, моля те. Не, върни се там, където си се наприл така на дамаджана. Не те искам вкъщи. И сега нашия усетил, че вече трябва нещо да смекчи работата, че няма да го пусне. И почва отвънка така да вика: моля те, пусни ме, носа цветя за най-красивата жена. Така като е умекнала на сърчицето и така отворила вратата и го погледнала и вика: олигофрен мръсен, никакви цветя не носиш. Къде са цветята? А той се изправил, погледнал и казал: къде е най-красивата жена?